Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, в четвъртото епизодче от поредичката на Little Nightmares, където малката Сикси, слагайте качулката между другото, който няма качулка, в който малката Сикси, тук се връщаме малко по-назад, тук бяха големите ръки. Обаче ги минаваме. Само че защо пак не се струва толкова скандално силен звука? Ще го намалиме малко. В който малката Сикс тук предния път заби. Обаче сега го правим. Не! Само не го правя. Само не го правя. В интерес на истината си спомнах какво трябва да направя тук, защото предния път се мъчих 7 или 8 минути. Чакайте, че използвам две ръце. Стояхме тук. Не! Айде! Добре, значи ще се мъчим. О, то готеното е, че вече ни... Добре. И сега тук знаете ли какво правим? Право скачам. Добре бе, как да го направя толкова бързо? Целта ни е да дръпнем тази решетка и да затворим вратата. Въпросът е, че е супер скандално, защото то е 100 ръки. 100 ръки. Толсти ръки. Изчезвай, миличка. Чакай! Така. Докато напрежението е толкова голямо, искам да благодаря на всички онези от вас. Не! Защо не го хвана? Искам да благодаря на всички онези от вас, както трябва да казвам, за хубавите коментари и за това, че сте се абонирали за канала. За мен е голямо удоволствие. Най-вече защото... Не! Издруд мръсен. Само няма да ми посягаш. Изчезвам. Отляво и после трябва да дръпна от ясно. Ай, стига. Значи това ще е по-тегаво, отколкото си мислех. Обаче правя. Добре. Явно ще е така. Да, наистина много ви благодаря. За мен е... На мен ми е много приятно да чета вашите коментари. Не! Защото се радвам, че това, което се случва, ми харесва. Въпросът е, че на мен не ми харесва факта, че тук ще се забавим повече, отколкото защото тя сега не хваща. Тя просто не хваща, уважаеми зрители. Вземи тия ръки, печага. Айде, миличка. Браво, шампион, тежка категория. Майко, колко време? 4 минутки. Добре. Тво? Имам едно съмнение.
Сега ще ви кажа дали ще ми се оправдае съмнението. Друго нещо, което искам да ви споделя още в началото, е, че тази вечер се надявам да имам време и да запиша по-дълго епизодче на AutoAs 2. Защото имам сведения от трети лица, че там, докъде съм стигнал в момента, т.е. след това започва скандал. Ако мога така да се изрежа, изрежа направо. Ако мога така да се изразя. Та... Айде! Айде! А съмнението, което имах е, че... Какво? Мога ли да се... Не мога. Съмнението, което имам, че в момента минахме първия чаптър, т.е. това беше някакъв... някакъв вид бос. Това беше боса, т.е. ние го победихме и сега вече сме във втората част на играта. Не съм сигурен. Доколкото знам, не искам да ви подвеждам, но мисля, че има някъде към 5 чаптери, ако може така да ги наречем. Не знам, може и да се бъркам. Ако някой от вас знае, нека да сподели, защото наистина е много интересно колко аджеба е дълга тази игра. Идваме тук и най-вероятно трябва да се хванем за това. Карилте. Да, ето. Сега сме горе, това горе е готвача, който реално се явява вторият бос в играта. Мога ли да падам вече? А, тя направо се пусна. А какви са тия трупове тук? Ооо! И сме гладни. О, душичка малка. Оу, миличката на тя. Май штрахме някакъв капан, а? Да. Штрахме някакъв капан. Уважаеми зрители, а мога ли да изям топлах? Аз си направих майтап, бе! Което... което означава, че малката Сикс изобщо не е толкова малко и симпатично момиченце. Уважаеми зрители, така както я гледате тя... нещата придобиват съвсем друг характер от този момент нататък. Чакай, мога ли да го бутна това? Не, майко, усетих още... усетих го... още преди да сме го... осмислили това нещо. Така, тук има някакви... някакви следи от кръв. Що? Айде! Има някакви следи от... чакай. Я да видя. Да няма някоя плочка пак. Която да трябва да натиснем тук, за да се случи нещо. Едва ли. То един път като не го направихме. А този звук? Този звук на прясно режеща си стомана, дали е окей? Дали сме окей с него? Според мен не. О, а този морков? Мога да го взема този морков и да го хвърля, бе. Я вземи този морков. Идеята ми е, че изядахме жив плъх. А иначе сега моркови репи не едем.
Вижте го. Моля ти се, влез. Моля ти се, излез вече. Къде отиваме сега? Къде отиваме сега? О, не ми харесва факта, че тук има катинар. Запали го това нещо, което... Знаеш ли кога ще стигнеш там? Знаеш ли, дебелако, кога ще стигнеш там? Никога. Никога. Искаш ли да ти хвърля едно? Ей такова, а? Айде. Айде с тебе ще се занимавам. Драги мои, търси ми ключ. Какво има тука? Какво има тука, бе? Къде отидохме, бе? Не! Майко. Е! Дали ми, дали ми тука да е ключа? Сега ако оцеля обаче тук тази дупка ще е окей. Чакай, не. Туалетната. В туалетната, уважаеми зрители. Къде дойдохме тук? Мале как се изплаших. Мале как се изплаших. И насам има още. Тук някой спи. О, тук някой спи и ние трябва да... Нищо не виждам. О, някой спи и си събори. И цъкна лампата. Ера, майко. Чакай, печага, моля ти се. Нищо не виждам, бе. И сега тук, от тук ли трябва да взема ключа? Тихо. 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 Моля ти се, остави го това тук. Остави го това нещо тук. И това го остави така. Искам много елегантно да се придвижваме тук. Но тук не мога да се кача. Какво правим? Ето го ключаме! Ето го ключаме! Сега трябва да се заравляме, за да го събориме. Моля ти се, взимай го този ключ и да си ходим. Уважаеми зрители, тая игричка е... е супер приятна игричка. Тихо. Тихо. Мога ли да мина тук отдолу? Едва ли. Само отдолу не мога да мина. Мога ли да мина от тук? И сега ще слезем в...
кухнята. Тихо. Чакай, бе. Чакай, бе. Ева, моля се се там. Къде е то? Къде е този? Ето го, бе. Ето го, дебеланко, бе. Видяне! Видяне! Уважаем зрители! Не! Е! Аз може би трябваше да фърля ключа. Сега ще го измислим. Сега ще го измислим. О, не! О, не! Стига, бе, печага! Как така, бе? Чакай, бе. Как ще ни върне чак тук, бе? Каква е тая игра, бе? Нали имахме сейф там, бе? Това означава, че трябва да сме супер бързи. Нали имаме сейф тук? Това не е ли сейф, бе? Вие осъзнавате ли, че... Мале, мале. Опа, аз не мога да мина тук. Вие осъзнавате ли, че тук ще трябва да... Язи ми това. Пфф, аз ще умра тук 200 пъти. Айде! Айде! Тук знаеме. Знаеме, че... А това мога ли да го отворя тук? Не. Тоест единственият път на обратно е с асансьора. Така. Шляп, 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 шляп. А. Но тук вече никой не спи, така ли? О, той ключа го няма, бе! Как така, бе? Ключа да не е долу, бе! И аз дойдох тук, защо? И аз не знам. Добре, чакайте да хвалям се. Ето, ако така, ако ключа е долу, то е... То е много приятно, бе. То, те нещата придобиват съвсем друг характер. Значи ключа е някъде там, където умряхме. Което е супер. И аз да видим се. А, ето го ключа. Супер! Супер! Много ми хареса това. Което означава, че... Че сме ние. А, между другото, тук ми се струва, че мога да продължа напред, обаче реално... Реално не мога. А то печага... Е, сега е момента. Е, сега е момента. И от тук хващаме на... Само на там не хващаме! Само на там не хващаме! Чакай! Чакай! Хвърляй ключа! Хвърляй ключа! Защо не сложи в тари във вътре?
Пълнен шаран с малката Сикс. Айде, миличка, ставай. Ставай, защото тук вече умряхме два пъти. А това е много готино тук. Вижте, от това е в буркан. Чакай, бе. Чакай, бе. Чакай, още не съм започнал. Ай, мах се оттам. Добре. А, правиме го много деликатно. Явно със ръж няма да стане. Тя вижте, тя остава даже, тя остава следи. Аз до сега не бях обърнал внимание на това, че тя остава следи. Защо остава следи? Къде е това? Чакай, вземи го, моля се. О, той се връща. Чакаме, чакаме, търпение му е майката. Натиснал съм тук копчето на мишката и не смея да пусна дори за секунда. Добре, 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 мисля, че го правим. Мисля, че го правим този път. Мисля, че то... Айде, бе! Молец! Айде да го направим. О, тук мисля, че знам какво правим. Тук меляме царевет, царе. Чакай! Чакай! Слагай още едно парче месо. Фу! Яно обратно. Или да... Да не би да трябва да... Да не би да трябва да влезем тук вътре. Ела тук, вземи го това. Трябва да си направим наденица. Вие обичате ли наденица? А мога ли тук да мина нататък някъде? Не. Тоест, това парче наденица трябва да е достатъчно. Дали ще е достатъчно? Аз тук нищо не виждам. Да, най-вероятно. Малко. Най-вероятно всичко е окей. Сега слизаме долу. Какви са тия меса, бе? Целта ни е да си пуснем. А мога ли да взема тези наденици? И да ги фърля вътре, примерно. Чакай, ела тук. Не мога. Добре, качваме се пак горе. Явно има още нещо за слагане. Тук примерно.
Какво правим? Ай, стига! Това беше последното нещо, което съм си мислил, че ще се получи. Обаче много добре. Обаче много добре се получи. Айде да слизаме долу. Сега вече трябва да стане достатъчно дълго. Стига този дебелак да не дойде тук и да реши да пречи. Чакай, чакай, чакай да не паднеш. Чакай да не паднеш. Айде сега. Сега го правим. Майко. Много приятна. Много приятна игришката. 26 минути. Аз все едно са минали като... Чакай, запали го това. Все едно е сега играем. Е, сега съм започнал. Толкова ми е интересна играта. В интерес на истината не ми се играе през деня, защото вечерта чувството е съвсем по-различно. Но, драги мои, просто нямам. Просто нямам време за всичко. Тук има ръчка. Изчезвай! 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 Ако бях влезнал в тази кутия, не съм сигурен, че... Сега ще го направим. Идеята беше, докато трябваше доста по-рано да действам, да. И да влезна в тази кутия, да се надявам, че... Ето тук трябва да влезе, нали? Да. Айде. Сега го викаме и изчезвам. Колко елегантно направо се шмукнах навътре. Сега, тихо. Защото трябва да се... По някакъв начин трябва да влезе навътре. Чао! Чао, печага! Беше ми изключително приятно. Обаче най-лошото е, че тук е ден. Аз трябваше да отида наляво. Я да видим какво ще става. Чакай да гасим това. Тук не мога да ме стигнеш и да искаш. Той трябва да дойде. Я чакайте малко само. Искам да видя нещо. Така. Продължавам. Какво е това гнусно нещо? Вижте къде е ключа. Видяхте ли къде е ключа? И как точно трябва да го вземем този ключ? Мале, как го разцепи това нещо? О, вижте го как си бърка! Как си бърка под кожата! Ай, стига! Къде трябва да отиде? Мога ли тук да ми назад? Зад него да мина. По някакъв начин. Поради някаква причина. Не знае на каква.
Тук не мога да ме видиш никога. Чакай! Е, не. Е, не. Тоест, аз не мога да се кача направо на масата. Аз мисля, че мога да се кача на масата. А в действителност, чакайте да махам тази качулка. Да не се правим на интересни. А в действителност не мога да се качим там. Тоест... Тоест, трябва да обиколя цялото това разстояние. Ясно, разбрах какво трябва да направя. Така, докато той тук се опитва и си подпъхва някакви неща под кожата, аз трябва да дойда тук. Дали не? Дали ще ме види? А? О! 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 Не ме видява. Не ме видява. Обаче тук защо идваме? Тръгвай, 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 защото той идва! Не ме молят! Айде докато! Айде по-бързо! Това ще го направо! Давай в асансьора, молят се! Давай в асансьора! Не! Хвани го! Хвани го! Дигни го! Диги! На къде беше вратата? Давай! Давай, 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 не молете се, давай да изчезвам! Уважаеми зрители! Тук скандалът е пълен! Аз скандалът е тук и изобщо не ме интересува! Много добре, много добре! Няма ли печага, изчезвай! Мавя се от тук! Отивай там да си кълцаш! А той няма да си... А той няма да си прави нещо! А тука? Мога ли да... Кво е това? Къде попаднахме? Как така? Аз последното нещо, което си мислих, че... Мога да взема тази? Не мога. Последното нещо, което си мислих е, драги зрители, че ще мога да влеземе тук. Ама последното нещо, разбирате. А реално... А реално ние влезнахме точно където трябва. Ех, майко! Това епизод ще стане малко по-дълго, защото ми е супер. Макар че тук имаше сейф. Ама ще го направя малко по-дълго. Я чакай, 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 влизай отдолу. Ела да видим тук. Ще го направя малко по-дълго, защото ми е супер интересно. А... Е... Един... Двама... Двама ли са тук? Къде трябва да дойда? Ей тук чак. Добре. А тук мога ли да излезна? То тук ако излезна някакъв скандал, те ще ме видят веднага. Вижте ги как ме гличат. Обаче пък... Да. Оооо! Само ги разпъдихме. А, ма те си тръгнаха на всеки. О. То така, ма то стана супер. Мале, колко е яко, така как мога да се криеме по всякакви места. Тук има някаква ръчка. Тука не можеш да се наведеш. Не можеш да се наведеш. Не можеш да се наведеш. Въпросът е какво пуснахме ние. Пуснахме нещо. Старъчка. Въпросът е какво. Ела тука. Защото не искам да умирам. Ела тука отдолу. Какво пуснахме?
Как да разбера, бе? Как да разбера, бе? Ама чакай, тук ще дойда сега. Не. Тук има капан, май. Това капан ли? Нямам представа. Обаче там в ляво имаше... Стига ми пищя, стига ми. Стига ми пищя. Така. Изчакваме да се успокоят нещата. Какво пуснахме ние, бе? Каква машина пуснахме, че... Та ръчка за какво не беше? И аз се върнем в... Да се върнем най-в началото. А да не би да... О, да не би да сме отворили! Ама вие знаете ли... Какъв е шанса да сме отворили там? Тая последната решетка. Има ли някакъв шанс? Нямам представа. Сега ще видя. Не. Реално нищо не сме направили. Какво направихме тук? Да не е нещо в самото начало. Какво направихме с този механизъм? Не мисля, че сме направили каквото и да било. Не бе, чакай. Не се прави, не си ме видял. Не се прави. Не се прави. Мога ли да взема това? Не мога. Да изчезваш, да изчезваш от тук. Малко се озадачих, между другото. Не, чакай. Озадачих се от това какво пуснахме. О! Ай, стига. Айде бе. Айде бе. Пускай ме. Пускай ме, защото не издържам. Вижте сега, интересното е, че сега ни пуска точно тук. Аз не мога да се кача сам. Не мога да се кача и на това. Айде. Тръгнаха куките горе. Видях, видях. Чакай, изчезва тук. Нямаме тук, аз тръгвам. Тръгнаха куките, въпросът е как? Ние трябва да се качиме по купчината от чини, уважаеми зрители, току-що ми штукна това нещо на къла. Купчината, съдове, които са горе, които не, които са горе, които са... Вижте как стана цялата в пяна. О, миличката ми тя. Ари, изчезни оттам, ме. Въпросът е сега как да се качиме. Не, ти изобщо не си познал. Купчината от... Къде е тая купчина?
Чакай! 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 Не! Ай! Ай! Моля! Буквално, буквално пръстите ми бяха и така. Тул изрод мръсен. Как ме изненада. Да, да трябва да се качим най-вероятно по една купчина. Само че как ще стане това нещо? Оооо, чакай. Тук няма да ми стигнеш никога с тези кебабчета, печага. С тези кебабчета вместо ръце. Уважаеми зрители, това е нещо, което ще направим и ще сложим и край на този епизод. Понеже стана скандално дълъг. Не дей да ме тличаш там. Не дей да ме надличаш. Изчезвай. А те откачиха, бе. Те стоят само тук. Айде маха се. Айде бе, грузник. Айде маха се тук, бе. Ой, мах се тук, бе. Ай-яй-яй-яй-яй! Ей, майко! Чао! Чао, приятели! За мен беше огромно удоволствие. Но вече не. Иде да ми... Само се дръж! Само се дръж! Малка Сикс! Малка мъничка Сикс! Вижте го! Обаче той си... Той искаше да ги гепи... Чакай, бе! Чакай, бе! Бай от тук! Бай от тук, бича! Не си познал направо, бе! Не дей да ми хвърляш тук такива! Уважаеми зрители, топо е! Не! Не! Сега ще ни върне. О, не! Не върне. Бързо, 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 бързо. Не. Аз мисля, че ще ни върне много по-назад, а то реално... Давай, готов съм, готов съм. Вече знам откъде. Айде, чао. Изгледи. Чакай да... С другата ръка контрола. Другата. Айде, бързо. Айде, чао. Чао, не дей да ми хвърляш. Чао. Аривидерчи, адиос, амигос. Бон вояж. Оп, ще имаме ли сейфче? Ех, майко, имаме сейфче. Уважаеми зрители, чакайте да видим къде ще се появим и ви казвам това, което казвам в края на всеки един клип. А то това е доста дълъг. Тони Тодоров. Поздравление! Поздравление! Благодаря на Тони Тодоров. Тони, ако гледаш това клипче, баци, благодаря си, че се абонира за канала. Току-що получих съобщение на профила. Та, уважаеми зрители, това беше всичко за това епизодче. Четвърто подред на Little Nightmares. За мен е истинско удоволствие да седна и да разцъкам тази игра. Надявам се за вас да е удоволствие да гледате. Ако това е така, пожелание не снете бутона лайк и оставете едно коментарче, за да видя какво мислите, защото ми е много приятно да ги чета. Това беше всичко от мен и от това епизодче. Чао, чао и до следващия път.